Ao, солнце, имаешь ли си сердце? И така, здравейте хора, както виждате, не си играем Overwatch! Така, взех един клип, но се провали, защото... Ми разбираш ли... се оказва така, че съм направил така, че микрофона да не се чува и съм се чувал толкова слабо, че трябва да си увеличите звука на 1000, за да може да чуете нещо. Ето сега ще ви покажа. Да, ето сега казах, че почти не ме чувате и вие сигурно не сте го чули. Защото е изключително слабо. Това е едно от нещо. За камерата още нещо се е бъгнала и ще видим как ще я оправим. И сега, както виждате, искаме да намерим игра. За Capture the Fuck! Нали Capture the Fuck играем? Трябва да играем Capture the Fuck, нали? Играем Capture the Fuck, нали? Capture the Fuck. Добре, ще играем Дива. Имам Legendary skin на Дива и на този бор. Ето ги, но ще игра с Дива. Защото наистина много ме изкефи. Даже бях... такъв... на играта. Ох, изчакайте хора, че ми звънят. Не да хора, Тък му ме звъннаха и трябваше да спрем за малко. Но ние сега почнем. Уау. Какво? Не, чакайте, те ни взеха флага. Абе, ей. Елате тука веднага, бе. Елате, бе. Попреж, бе. Махай се. Спрете ги. Ужас! Аз винаги губя на това. Това е ужасно. Аз не мога никога да игра на това. Да, точно така. Сега няколко пъти ще погледам микрофона дали е изключен. Защото ако е, ще садна. И скоро чакайте клип на Лига. И ако сега спечелим кутийка, ще отворим на края на клипа. Айде, Генджи, умираш. Умираш, Генджи. Умираш. Това е твоята смърт, Генджи. Или не. Това не е твоята смърт. Ела тука, ба. Ох, ужас. Абе, къде ни отбора, бе? Какво става? Нямаме лефно. Съжалявам, просто съм болен. Какво ни прави отбора въобще? Вземете флага, да е. Аре, да, толкова ли е трудно. Те само се стоят тяхната база. Това ще ти е. Оха, ние ме Рейнхард. Ото този време се капчерва. Ужас, пак ли тая? Добре хора, ние нямаме никакъв шанс. Вижте просто те какво ни правят. Те сега флага и сега защитават през цялото време ли? Ужас. Добре, все поне, като ми се зареди лута, ще видим. Какво ще правите? Чакайте. Само изчакайте. Аре хора. Давай. Сега избягай. Ето това е яко. Ето вижте колко ми е яко лута просто. Чакай, те ни взеха флага? Какво? Оле майко, как бе? Добре бе хора,
Нашите нищо ли да правят, не мога да разбера. Само ще правя нещо в тази игра. Ужас. Направо ни разбиват. Ах, някой ми пише по скайп. Как ма бутна, бе? Съжалявам. Добре, айде, пийте ни просто това. Явно някакво да се прави. Просто ние нямаме абсолютно никакъв шанс. Аз направо ливам хора, то няма смисъл. Гален, че ни бият. Аре, ще играем едно в едно. Срещу някой. И да видим дали ще намери игра. Хайде намери игра да е. И намери игра! Добре, яко. Сега хора да ми тръжда, кой ще игра? И може да играе само 3 героя. Не, Сомбра не мога да игра. Или Widowmaker, или Roadhog. Не знам хора. Добре, Roadhog. Ема надал срещу Сисо Фокс. Това е Родхок. До колко игра също? О, хора, чакате. Съжалявам, никога не са видни. И така, хора, тук съм. И го убихме! На три кръв! Оле! На три кръв! Трудно. С Reaper ли да играем или с... Ще бъда Tracer. Но да, и той е Reaper. Да, връщам времето назад. Не! Не успях да върна времето. Ма до две ли играем? До две ли играем? Не знам. Е, тука... Тука има ли питане? То се знае кой ще играем. Добре, хайде. Генджи. Срещу Генджи. Не, Сомбра. Добре, това е много лошо. Аз... Мен Сомбра ме хаква, обаче аз нищо не мога да я направя. Добре, спечелихме рунда. Сега
с кой герой ще можем да играем. Еми, Рипър, аз не съм въобще добър с Рипър. Не знам дали той ще пикне Рипър. Може би ще пикне и той Рипър. Не знам, да видим. Да видим Рипър срещу Рипър, може би. Да, Рипър срещу Рипър. Обаче той може би е доста по-добър от мен. Си играе. Ми пак Рипър. Добре, добре, стига, стига. Не ми трябва тия глупости. Хайде сега. Хайде сега. Съжалявам. Добре. Здрасти! Раунд 1. Ама доколко се играе? Не знам, ще играем докато можем. Джункрат или Widowmaker. 100 снайпер. Ще играе Джункрат. Ако тя е със снайпер, аз просто се крил. Ако той е със снайпер, може би е той, да трябва да е той. Ако е със снайпера, ще се пазя. Да, тя е. И аз така очаквам. Папа, здрасти! Ха-ха! Да, спечелихме. Да, хора, очаквам го. Затова не е, затова не, не избях Рипър. А не Рипър ми, Widowmaker, защото на този мап не мисля, че е силен. Play of the game. Защо той? Защо той? Ужас. Той дедно ми взе само един рунд да е тука. И какво толкова? Аз взех 4. Ужас. Той ми би само един път. Perfect. Малко експи ни трябва. Рейд мач. Нищо няма да рейдвам. Излизаме. Така. Ай, хора, ще играем Walkout Elimination. И ако може да изкарам още на кутик, ще бъде хубаво. Да, пак казвам в този епизод, защото отворим кутийките. Не го казвам за всеки път. И сега ще играем Рипър. Хайде играем Рипър. Това прави това, да. Сега трябва да се елиминейтнем. И да, започваме. Нека да започваме. Това много прилича. Ето, много прилича на Ориана. Зенята много прилича на Ориана от League of Legends. Само нещо не мога да заснема лигата с OBS-а. Но... Обещавам ви, скоро ще успея. Както и за камерата. Хайде да стоим за Търдхога. Така да се телепортнеш. Тук.
този умре. Така, отиваме. Притимане. Сега ставаме невидими. И тя е трейсър. Че е гадна трейсър. И ме убиха! Не! Така, нека да гледаме Род Хога. Или Зенята. И какво прави Род Хога? Защо Род Хога ни... Какво? Какво направи Род Хога ни? Той просто стоеше. Добре, сега ще играем Дива. Тя каква е? Тя е танк. Така, нека да започваме. Хайде. Сега трябва да ги бием. Аз съм дива. Само трябва да се събера лута. Преки че особо няма да стане. Хора, отново някой ми звъни. Изчакайте малко. Ало, хора. Добре, тук съм. Просто... Все някой ми звъни. И останах само аз. Ужас. Пак ли? Тоест, то не е пак ли то? То миналия път... Аз умрях първи сега. Аз ще умра последно. Това отива към много гадна загуба. Знаеш ли защо играят ние същи герои? А така. А защо винаги някой който да ни хелпа, бе? За какво ни е? То те нямат хилари. На нас за какво са ни? Ужас. Добре, па не има Родхок. Беше Родхок, нали? Охо, не видим, не видим, не видим. Бягай, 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 бягай. Еми, тя си стои някъде. Аз точно не беше времето да стана. Те просто ни пукат хора. Те просто нямам шанс. Еми това е. И да хора, ако клипът ви е харесал, можете да го лайкнете, да се абонирате за моя канал и да. И да коментирате. О, да, аз съм Play of the Game. Нека само да видим какво толкова съм направил. Бил съм един човек. Нали? Да, бил съм един човек. Вау! Вау! Хора, аз убих един човек. Добре. Окей. Okay. И да. Биха ни. И ми браво. Well played. О, вижте колко малко остава. Добре, leave game. Yes. И отваряме кутийката. Така. Лутбокс. Така, хора. Готови ли сте? 3, 2, 1. Бум, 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 бум. Епик! Епик! Вау. Зод. Оле, ужас. Ужасна кутия. С толкова злато. Добре, хора, ако ви хареса, може да клипа, може да го лайкнете, да се абонирате и да оставите коментар. Аз ви хема надава. Чао, чао.